Мартин е към теб. Здравей, Лора. Започваме с хронологията на катастрофата с Ферарио Спасов. Напусна ни един умерен български треньор, специалист, неконфликтна личност, запомнена с добро от цялата футболна общественост в България. Всичко се случва на пъти София-Варна, преди село Шереметя, на прав участък с прекъсната и непрекъсната линия, трилентов път. На този прав участък Ферарио Спасов около 17 часа е застигнат от автомобил. По неофициални данни с 150 км в час се е движил, който го удря отзад и го праща встрани в канавката. Тази катастрофа по някакъв начин напомня и ни връща 3 години назад и ни припомняха за катастрофата на Милен Цветков. И така, без вина на този етап, според свидетели и според нашите данни, Ферарио Спасов намира смъртта си на главния път. 24-годишен мъж от град Лясковец, шофьор, който е с 16 години стаж, беше задържан. Малко по-късно това включване ще ви кажа и една скандална новина от преди броени минути наистина. Но какво знаем за него и ще ви покажем. Казва се Начо Панте Лев. Преди 3 седмици отнася стълб в центъра на град Лясковец с превишена скорост. Стълбът на уличното осветление се намира пред полицията. В него е намерен райски газ. Пробите и в снощи, и в предишния му инцидент за наркотици и алкохол са отрицателни, но прокуратурата сега е поискала кръвна проба, за да установи има ли други субстанции в кръвта му. Начо Пантелеев, познат от една фамилия с прякора псевдонима Манджите, е популярен със своите действия с бързи автомобили в град Лясковец. За Нел е в социалната си мрежа как кара по околовръстното на Велико Търново, забележете, с 268 км в час. Това ще ви го покажем в новините. И така, той беше задържан, но преди броени минути научихме, че всеки момент ще бъде пуснат. И то с най-леката мярка – подписка. Така е преценил наблюдаващия прокурор. Така е преценила и прокуратурата и днес тя няма да говори. Очакваме неговото пускане, а това, което можем да кажем е за голямата личност Ферарио Спасов. Вчера той беше в Горна Оряховица да води своя Дунафлон, трето дивизионния тим, на който е начело, който беше гост на местния Локомотив Горна Оряховица. Това беше, за жалост, и последният му матч, в който той води като треньор. Носител е на Купата на България с Литекс. Именно от Ловеч, от 8 Ловеч започва неговата 8 Ловеч отбор, от който започва неговата кариера. След това като треньор в Литекс има най-големите успехи, постигнати някога. Светла му памет, изказване съболезнования на близките му. Това е меко казано скандално. Ако има държава, има институции в тази държава, още утре трябва да има оставки, трябва да има поета отговорност и трябва по някакъв начин да разберем има ли изобщо правоохранителни органи, които си вършат работата? Имаме ли прокуратура в България? Защото това наистина е скандално, което чуваме в момента.